Пчеларят Тихомир Тачев отглежда 270 пчелни семейства в новозагорското село Асеновец. Той практикува подвижно пчеларство. Тачев спечели тази годишната награда Еврика за най-добър млад фермер. В неговия регион проблеми между пчелари и зърнопроизводители няма. Чуйте повече по темата. Проблема е в хората. Значи, ако хората са хора и искат да ни запазят като сектор и като помощник сектор, виждам, че има начин. Пръскането не е като всичките други неща да става бавно. Пръскането става бързо за квадратен метър или километър, така че спокойно може да се извършва нощем. И когато се извършва нощем с такива препарати, които не дразнят нервната система на пчелите, дори е имало години, в които не разбираме, че са пръскали, когато пръскат с разрешени препарати. Когато пръскат пак вечер с забранени, тогава става голям проблем. Агресията е ужасна. А когато се пръска през деня с отровни за пчелите препарати, тогава вече излизаме по телевизията. Там е големия проблем. Тогава се сипва цялото семейство. Оттам насетне годината е загубена, да не кажа и следващата.